Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията е в студиото. Само да кажа, че вие сте възпитаник на Джон Хопкинс, университета в Съединените щати и сте работил в областта на енергетиката в Саудитска Арабия, в Казахстан, така че от години знаете. Сега сте в Центъра за изследване на демокрацията, знаете много добре какво става. Като слушахте всичко до това, хайде да извадим първия ви коментар извън скоби. След това ще тръгнем по въпросите. Кое беше най-шокиращото за вас от това, което чухте? Аз не мисля, че има нещо толкова шокиращо. Да, изненадващо е, че Русия решава да прекрати Южен поток, но нека да изчакаме като за начало. Че наистина, може би това, което казват политиците, е разумно. Нека да видим писмено решение на Газпром, че се отказва от проекта. Защото все още това може да е опит за натиск върху България, както споменах и в началото. Но трябва и да се поговори малко за икономика, защото твърде много се говори за политика. Този проект все пак е търговски проект, който има за цел, който има за цел изчисление на приходите и разходите. А такова някакси не се забелязва. Значи, проектът струва 40 милиарда долара. При намаляващо търсене на газа в Европа не е ясно кои ще бъдат неговите клиенти. Особено, когато клиентите търсят различен тип газ. Т.е. газ е договарен на принципа на спот цените. Това е на пазара. Спот цените в Западна Европа и вече в много части на Централна Европа са с 20-30% по-ниски, отколкото дългосрочните договори, на които Газпром продава. Тоест, нека да обясним на зрителите разликата между спотовия газ в пазара и отиваш и купуваш общо заето като домати, примерно. Докато от друга страна е Газпром, който има едни дългогодишни договори. Ние говорихме с Васко Михайлов в скоби, само да кажем това, че за Газпром наистина, който има инвестиции някъде там далеч в Сибир, е важно пък и да има дългосрочни договори и той може би заради това не иска да влезе в третия либерализационен пакет, защото казваме, аз защо да струя. То даже не е толкова свързано с трети либерализационен пакет, а с идеята, че за да може да се оправдаят такива инвестиции, цената на газа трябва да бъде привързана към цената на петрола, т.е. индексирана. Когато цената на петрола беше много ниска преди 20 години, тогава такава логика беше изгодна и за клиенти, и за производители, защото имаше предвидимост, цените не бяха високи. Сега, когато цената скочи много, има предвид релативно на ниските цени от 90-те години, много от клиентите решиха, че газа е твърде скъпа стока вече. И затова страни като Германия, Франция, Англия потърсиха алтернативи. Алтернативите са, например, втечнен газ, който осигурява такава ликвидност на пазара, че да се тръгне към спота в принцип. Южен поток има клауза за дългосрочни договори, петролно индексирани, при които цената ще е доста по-висока, отколкото тази, която Германия получава в момента. Каква е сметката на страните от Западна Европа да се включват в един такъв проект, особено когато тяхното потребление на газ намалява и особено когато новите източници се увеличават? Русия разбира това. Шефовете на Газпром са наясно, че Южен поток не е изгоден за никого, включително за самата компания Газпром, която има инвестиционен план от 100 милиарда долара в следващите 5 години за разработване на находища в източен Сибир. Това е така, китайското направление. Да, китайското направление. Тоест, тя трябва някакси... За което китайците не дадоха парите, нали? Не разчитаха Газпром, че ще дадат китайците парите, но те отказаха. Но като всяка компания, тя трябва да направи един стратегически избор. Откъде е възможно да получава повече пари в бъдеще? Мисля, че Газпром в момента прави един стратегически завой на към Азия, както в Съединените щати. Там има повече търсене на газ. Очаква се то да се увеличава и то драматично в следващите 10-15 години. И съответно инвестиции в тези проекти там са по-оправдани. А пък от друга страна, Путин може да използва спирането на Южен поток, отново да насочи пръст към Европа, казвайки, вие сте толкова нечестни, вие не играете по правилата, ние искаме просто да ви продаваме нашия газ при честни условия, а вие се дърпате. Тоест, и искате пазар. Да, по този начин отново да засили този геополитически ефект, вместо да насочи вниманието на публиката към икономическите проблеми и тези на Газпром в частност. Днес BBC ви интервюира. Какво им казахте? Казах им, че
трябва, разбира се, да се изчака. Но, но казах, че това е един добър, едно добро време за страни като България да тръгнат по пътя на диверсификацията. Окей, лидерите на БСП и ДПС са прави, че да, Газпром може да използва Южен поток като един вид блъф и да, и да принуди България да, да, да направи отстъпки, но защото може да спре примерно връзката, която в момента през дружба отива към Турция. Отива към Турция. Но, но ето това е един удобен момент да засилиме интерконекторите с Гърция, т.е. да ги завършиме. Те са толкова по-прости проекти, отколкото Южен поток, нека да не забравяме. Но да увеличиме, някой няма полза. Да, да увеличиме газовото хранилище в, в Чирен, да, да инвестираме в производство и проучване в Черно море, а пък и защо не да, да не помислиме за газов терминал в Кавала или някъде другаде на Егейско море, откъдето може да докарваме газ от Австралия, дори от Съединените щати, откъдето е най-изгодно. И не толкова далеч от острова и на Афродита. Да. Сега, като говорим за, за Кипър, няколко мита. Първо, възможно ли наистина, защото днес тревожна музика, колаци палят слама, всички скочиха и казаха, ужас, България губи толкова много. Знае ли се кой в България губи? И, и като се говори, че България губи, може би не, не всички българи. Магърдич Халваджиан написа нещо много добро в, в Фейсбук. Та, кой губи, кой печели? Мисля, че нямаме твърди доказателства да знаем кой губи, кой печели в България, но определено има икономико-политически структури в България, които гравитираха около проекта и които определено се надяваха, следващите 10 години да получават едни солидни суми като поръчки по проект. И тук говорим за 1 млрд. 700 млн. евро. Това са суми, които много от строителните компании в България никога не са виждали като поръчки. Възможно ли е за обикалянето? Все пак длъжни сме да го кажем и това. През Турция и Гърция. Значи, за обикаляне от, от рода на Южен поток не, не би било възможно. 63 милиарда кубични метра газ няма, няма тръба, която с такъв капацитет. Едно на ръка. Второ, Турция самата не иска да бъде напълно зависима от Русия. В момента тя е зависима на 50% и това и е твърде много. Така че тя търси алтернативи. Иран, Иракски Кюрдистан, Шах Денис в Азербайджан. Тоест, радостта на гърците е твърде пресилена. Значи, това, което може да се случи, и това е вариантът, за който Драгомир Стойнев говори, е количествата, които сега преминават през България за Гърция и Турция, да бъдат пренасочени през, северен, през Син поток за Турция и оттам за Гърция. Защото Син поток в момента се използва на 50% да, капацитета му, т.е. има доста пространство как да се увеличи това подаване от там, а пък и не би било толкова трудно и да се разшири капацитета, може би, на тръбата в бъдеще. Не мисля, че това е изгодно дори за Газпром на този етап. Това значи отново огромни инвестиции. Така че защо да се търси нов път, при положение, че има вече изградени пътища, има изградени маршрути, има изградени договорни отношения с всички тези клиенти. Има и нещо много важно. Точно 24 часа преди Путин да направи съобщението в Анкара, Европейската банка за възстановяване и развитие отпусна колко милиона или милиарда на украинците за модернизация на газопреносната мрежа. Мисля, че 200 милиона евро. 200, да. Именно. Тоест, за Газпром би било най-изгодно, ако може да има сигурност на доставките през Украина. Това е най-евтиният път, там тръбите са амортизирани, няма вече разходи по тях. 30 години нямаше никакви прекъсвания на газовите доставки за Европа. Нямаше проблеми. Изведнъж се появиха всички тези транзитни рискове. За Русия статуквото от преди 2006 година, когато беше първата газова криза, е най-изгодно. За европейците също това е най-изгодно. Така че се отива на този вариант. Но при предоговаряне на дългосрочните договори, така че да се премахне клаузата за петролното индексиране. Ако няма премахване на петролното индексиране, всички европейски клиенти ще търсят алтернативи. Просто на този етап това е безумие в икономическа криза да имаш толкова високи цени на газ. Много ви благодаря, Мартин Владимиров, енергиен експерт от Центъра за изследване на демокрацията.